Mais d'avoir les. Да, я съм тук. Линк за канала ще има в описанието на този клип и за на това тъпанах. Сега ела да избегам ниво. Тропикалс. Балоните са там назад, ма те мои да са започнали. Те как се пишат? Ето го, те са започнали. Питима човек. Дай, е това, Брус и Линс. Влизай. Брус се. Ето се запълни! Не може да... Влез в някакво друго. Не мога. Ай, давай да видим сами какво ще направим, защото... Добре, аз съм на най-якото място. О, страх май. Джихадисти на кафе, бате. Добре, падането. О, Иванчо. Искам лук. Ох, майко, сега даже на отко ще ги правя. Дебак, аз съм на най-якото място. А, нямам стрели! Оле, помислях, че... Ай, не мога да се към спорти. Така, аз да си подрида малко инвентарът. Умря ли, бе? Не, бе, не мога да си купа нищо. О, почвам. Обаче аз съм тук, където в средата има тези... Не! Фак! Фак, бе! Добре, как? Ударих? Аз умрях. Ти на кое си? Там където джихадиста до това, от тяло на това. Има джихадиста. Ама започнах ти ли? Айде загубвай да му идея заби. Добре, влизам в друго. А, таймлапс няма да игра, това е бах ти. И чакай да ако мога да напресам. И колко време ще издържи? А, айди, балоните са готови. Ой, доми. Бързо. Лупче балони с хора, а затова ще се жертвам. Ем, че си намерих три лука. Ари, аз съм първия, давай. Погрежай се, дай ми лук. Добре, втори влезе. Трети. Най-вдясно. Четвърти, пети. А, ти си петия, добре. Я поскачай. Поскачаш ли? Виж, и аз съм в един ъгъл. Виждаш ли в един ъгъл? Този. Подскачай малко. Не, аз подскачах и се въртях на един, върху един бел. Видя ли ма? А, така. Ако нещо дойде от тук и та бутни, да знаеш, че не съм аз. Къв джъмп имам и? Нормал. Така ли? Ох, кефче. Опа. Ясно, няма лък мърко да се прави такъв е живот. Да, няма ти лъкови бункер. Правете си бункер. Не, не си правиш бункер, че играта продължава 10 години. Просто си правиш... Аз нападна един. Някакво укрепление. Аз имам и на ендер перо и не знам... Да се жертвам ли да... Аз съм дълър. Опа, грешната страна. Аз купая отзад на балона, викам, къде изчезнаха тия хора. Да видя ли по средата да ни е? Някакъв идва при мен. О, избаса ме, някакъв ме избаса. Йоладе, йолаве. Ай, ви сте ми, бе! Обидава, бе! Два ми скачат! Аз това ще го направя за банка, къде си е? Убих някакъв и... Трябва да само такива. Кажи къде имах... О, виждам някакъв. Е, на това полон бях аз. Тук ли бе? Е, тук бях да му да убия един, а бях на червеният. Той е на пътя му, на неговия полон е той. Той има... Той има лук. И бери. Аз пък изядах златна ябълка, пада и... А! Ти пичеш! Така да ми видим.
А, мога да бия без лък. Ееее, шампиона. Не, на някакво друго сега. Той едно и също да играеше Бахти и Кенсърт. Така, чакай, аз търся къ... Е, скайблок се напълни. Е, това е дето ми можа как да фескаш и. А, чакай, къде? А, добре, влизай. Ти? Аз влезах. Къде? Да, сега, я подскачай да те видя. Подскачаш ли? Не те виждам, фак. Кажи, на какво поле си, червено? Я подскачи пак. Червено, точно в центъра на права линия. То червените са така, значи ти си право срещу мене. Ако тръгнеш направо, мой... през всичко мой да се срещнем. Аз съм на центъра. Не, ми ти като видиш на центъра ще вземеш ще още. Има прова... Та Ендер Перла няма провали. И факт няма лък. Има ли някакъв на центърът? Бай, питаш? Да, защото смятах да ида там. Ай, ми сники. Чум, как ядат? Гори! Firefight! What? Това е мечи! Аз си на моето поле. Не се безпокой, брат, аз ще спаса от мъките. Готово. Да си жив и здрав. Добре, колко останаха? Петима. Ох. Много съм напрегнат. Ох, чека да видам кои са. Има тим от трима! Виждам тим от трима! А, да, аз съм при тях. Един е в центъра, един не идва при тебе. Къде? Къде са при тебе, деми? А, да дой, да дой. Аз го очаквам. Здрасти. Какви са тия летящи бе? На центъра става ли, миле? Да. Давай! Опитай! Фак, добре, ти му трима как да се справя? Това беше Бахти и Ганното, ти му трима, ето виждам та. В кое? Добре, влизах в пирамиди. Това, смятай, ти му трима, аз как да се справя? Е, подскачам. О, да, през една пирамида сме. Не, хубаво. Аз ще дойда при теб. Чакай глас. Гласувай, ма то мой да играем само двамата. Щото друг не влиза. А, влиза. Трима. Ооо, той е между нас. Четирима. О, да носа напълни. Добре, това го... смятай как беше, аз се помъчих да избягам, обаче се забих в колоната. Щях да избягам, да изям златна ябълка и пак да се върна. Да. Обаче забележи тъпата колона, как ми попречи. Аз как е, той избягам, а... Аз даже не смятах, че ще убия и втория. Добре, това е много бахти шибаното да ги бам... Няма ли админ тука, бе? Питима ли, бе? О, хубаво. Найс. Аз си опирам... Има ли годжамп? О, има. Има. Аз не искам да бъдам. Аз пък искам да мога да си взема лъкът. Аз имам. Фак, не е честно. Ти си чойтър, затова имаш. Колко каза, че играем? Петима сме. Аз съм Full Diamond.
Майко, целиш, ме, момче. Ти ли си на тона пирамидата? Да. Не ме цели, бе. Блин. Този са. Он е в центъра. Той са портва това. Аз го издених. Идвам при теб да знаеш. Не. Опа. Масе, масе. Майко, майко. Иди на центърът. А? Къде е? Оле, аз тук не си... Бега, бега, бега. А, дай мангашти. Аз пък изобщо не видях. Помогай! А, къде си? Центърът. Хубаво. О, чекайте се, да ги оставя да се вматят. Мрива е. Някъв, бяга. Той го стърна. На тоя му лагна. Добре, ще ви, айде. Опа, улез малко да те отсива. Аз ще му убирам. Фак, ле! Аз умрях, забравих, че има дупки. Нали тук по средата има дупки, аз забравих и минах в една дупка. Къде стреляш? Оля, колко... Обаче уби един. Какво е? Като взриви ТНТ-то някакъв падна в лавата и умря. Ти а бързо в Sunstore. Къде е това? Ето е тук подскачам. Не, не си победил ти. Защото той беше точно отгоре и ти като взриви и той е пана в лавата. Не видях как пана, обаче това се усети. Аз го усетих. Обаче много ме е тъпо, ако бях бил тия петимата. Тримата. Това ще еш да бъде бахти. Обаче, бъде, аз е ОМЦ отрехме и съм активирал капанът. Аз не ще активирах ТНТ, обаче не... А, о, лага. О, Иване. Няма каз. Ти ли си, бе? О, Иване! Нямам! Аз давам лъкови. О, идвам при тебе. Не дей, че винага ще убия. Ма ще е сот мен, бе. Аз съм в центърът. Добре. Да търся лък. Само не видях ти къде беше за това, че ако то отцела сори. Ей, това съм аз, бе. Аз съм в центърът. Аз не цела никой в центърът. Виж го е! Виж го е! Взехте те! Здрасти, това съм аз! Абе, ма ще са, бе! Дай ми го бързо! Ето, взимай. Ти имаш ли? Имам. Ей, ти имат! Не са готови вече. По-бързо ще ги мати, бе. Фак! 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 Не. Не. Но. Вече не нещо не вярвам. Но. Аз тук бягам, даже не знам какво правя. Бягай да се спаси. Целът ли ма? А? Целя. Не. Това е конспирация срещу мен. Ай, бе, тук в къщата, бе. Има даймонд. Твой. Какво? Даймонд, меч. Не, даймонд меча прави по-малко. А, даймонд бутушки. Аз так му нямам никакви. Ами так му нямам никакви. Усети мен. Аз ще се махна. Аз се махам. Фак. Не. А, точно за умря от лобата си. Той точно това.
Нин! Фак, лагна! Как лагна? О, кутия! Да, ай дай още 2-3 да спираме. Е тук Skyblock. Да, е в Skyblock е тук. Да. А, къде си я подскачай? Ага, аз съм ти отляво. Добре. То път не дейдвай при мен. Ако имам. Добре, и на победа виж колко играя. Това е бахти отчаиващото. Ама това ще бъде най-якия клип. Е, що нормално чърпе? А? Нормално чърпе. Така, гласувай за обчест. 15 секунди. Десет. Тихо е. Пет. Четири. Две. Нова година! И падането докато паднеш. Ти пада 5 години, да, да. Аз ще си че дървото. Топа. Топа, ще си че дървото. Али, не мога да следя долу, бе. Няма лък. Не, не е позволено, а? Мраза се. Мраза се, мраза се. Чекайте ви да някой да нима ци. Някакъв има лък. Брат ми, виж ма. Виж ма, бе. Да ти виж аз как съм. Кой ма цели ще е да му цела главата? Брат ми, чао. Къде? Аз съм по средата. Виж го, е, бах ти нуба се загради по средата, бе. О, о, валях пахта. Лошо. А! А! Казах ти ни дей при мен, е, тъпанар. Това е моето място, е, кретен. Някакъв се пъхна до нея си панна. Топа кирка. Имам две. Пази ма само. Никакви кирки, само ма пази. Пазиш ли ма? И тук няма лък, но има златна ябълка за бойът. Не, аз отивам до другото пазима. А, хубаво, давай ти си. А, как? Има един отгоре! А? Не, няма лък. Опа. Добре, аз изятах златна ябълка. Ела тук, бе, нещастник, бе, ела, бе, ела, бе. Ела, бе, ела, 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 да се сбим, ела. Ела, ела. Толкова му би сега. Майко, ще му откъсна главичката, ей. Това само да ме убиш. Добре, бе, ари, бе, ток. Ууу, пръсна в гова въздуха. А само ние ли? Аз не съм на фул кръв. Не. Ала, давай, давай, 3, 2, 1. Не, дай мъцата, тя е по-малко е. На колко си? На 2! Къде си? На 2 ли си, бе? Промастър, промастър, промастър. Ай, давай още едно. Където не сме влизали. Ти в кое влизал, е? Та викаш Лерстер ли? Е това дете има тенти по средата. А? Чекай, те влизат в някое. В Skyblock пак влизат някакви. А, дай ние в Лерстер да се влием. А, не, не е това, не е това, не е това. Не, аз спомням къде беше. Последама. Там. Я. А, точно тук. Е това, е това, е това. Кабин, кабин. Кабин ли е? Чакай, май беше. Не, това е, е това е.
Бус... Не е това. Кой беше? Аз ще пробвам всичките. Аз мисля, че... Бързо влизат... Е, напълни са. А, е това е, това е. Бързо! Бързо, бързо! Е тук, е тук, е тук, виж! Е тук, дед влязе. Е, това ще влеем. Е, ми, закъснява, влизай в друго. Тук искам... О, тук как съм читвал. Тук, дами и господа, сега ви разказвам. Хващам се е там отдолу. Е, там се хванах, не знам, по някаква случайност. Ендър перла и седях е така. Обаче, един ма видя и маши лък и ма видя и... Кенсър. Не, не искам кварцуто, е. Това кварцуто е много, но... Да. Аз тук мой да се готва за победа. Що пак не? Само да дойдат при мен. Уф, майко, да беше флял при мен, брат ми. Чох ми да ги. А, кабин е, бате! Кабин! Кабин ли? Да! Кабин, мабин вече и няма. Зай. Аз вече играя тук. Е, после мое да флеем. То никой не влиза в кабин. Добре, двама бутнах. И останахме петима, обаче аз не ги виждам. Where are you, my friend? А, видявко, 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 видявко. И коплето се пухна. Да, аз мисля, това да е края на нашия епизод. Влез някой, ле, играй. Не. Аз на това с кварца съм бил. Да, и аз. Ако искаш да влеем, да си пробвам късметата. Не, искам на кабин. Ако ти бяха до 10 секунди не дойде тук при мен, аз спирам тук. Спирай. Да, очаквайте в този... не знам тези къде са и нямам никакъв джамп. И... Чао. А аз не съм махам от пасата си. Значи, дами и господа, тук... Колко са трима с... Е, двама сме. А, не. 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 Къде е то, бе? Добре. Добре, брат ми, за какво дойде при мен? Закуша се дома, той се е стоят. Няма. Ще сидиш тука. Значи, дами и господа, ако ми кайте къде е... Аха, ето го! Не! Момченцето и той е малък. Фак, загубих. Добре, Сники, педиращото малко. Беше Сники. И седеш там заглушен, докато аз съм... Не, ми, дами и господа. Уау, то... Уау. Имам стрела в окото. Не. То мало целя между очите, бах ти точния. Да. И... Сега може да има и малко и пише засочена Gold Craft. Не знам. Но сега записвам това. И... До следващия път. Опа, бай-бай. Чао.